Здравейте, ви сте играли Майнкрафт в момента. Ама аз опитвам да направя това трансформацията. Значи ги включваме така всички. Не те съвсем се движат. Как трябва бе, what the... Какво? Ау, Какво? тук ли си? Тук съм и играя. Можем да те викна? Викни ме, айде. Добре. Райан сега ще ме викне навънка, защото той много обича навънка. Се казва, Преслав, ще излиза ли? Преслав, ще излиза. Аз казах, да, айде ще излиза Преслав, ще излиза Преслав. И... Добре, че ми се обадил да не излезе без мене, защото ще го бия после, ще видите вие. Ще му леба майка. Така! Айде, ето, ла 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 его звъни. Ла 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 Алия. Аз правя клип, моите момиче. А момичетата са тука. Знаеш какво? Знаеш какво стана? Видяха по клипа, че ми звънкаш. Кой? Тия хора заскам. Как? Видяха, то се вижда, нали хора? Кажете му. Те радат. Хора, клипчето ще бъде кратко, ще Рая ме вика. Така, да знам, какво беше за хора, тук си имаме Твин. Айде бе. Дай да сложим и ковчег. Правиш да радат си. Аз сега го правя, бе. И направих и ковчег ли да държат? Да. Мали. Ще бъде якичко. Ти от кой се научи? Аз сам се научих. Те ме дразнат момичетата. Само момичета. Ванеса дойде, Николче. Николче, от нашата, от градината ли бе? Не. А коя Николче бе? Она малката ли бе? Да. Гадна. Какво те дразнат, кажи? Дразнат ме, за която идва момиче идва още едно момиче. После още едно. Тия да не ни харесват, бе, човек. Не само ме чакат аз да излеза и оне да излезе да ме дразнат. Ни са гадни. Аз от един час съм навънка. Ти знаеш, че Ванеската има канал вече. Ванеска. Какъв? Ванеска. Не знам, видях го нов. Знам. Какъв е канал? Знам как ще казвам. Как? Ванеса на английски. Да. И какво прави там? Някакви глупости. И сега хора, вижте. Леле, имам ръчка. Спирам това и го включвам. И така може да ви е по-лесно, за да не си хавите енергията. Сега ще го спрам и ще направя портал към дракона. Как ще направиш портал към дракона? Нали? Не става се. Или пак има нов апдейт? Това си е. Защо не става? What? При мен става. И аз съм направил. Я да видя. Ама не ми е тук телефона на мама. Ама колко е? Так същия. Черен ли? Не е такъв. Направих такива неща и ми стана. И се
показа черно, видях дракона, ама после отидах в града. Ама черно ли е? Да. Това е портал наш към къде? Къде? Към Ада, не към дракона. Да, ма го видях. Дракона! Да, видях го. Да, хора, знаете ли какво? Сега ще видите един трик, ще идеме от небето. Готови ли сте от небето? Айде, Амонг да на небето. Чакай рака. Тонте Амонг да сбе. Сега ще отдалечим от това, ще го гръмнем. По-яко от Марти. Марти го направи много ниско, а сега вижте как ще го направим. Гледайте ли сега? Ама това ще гръмне и онова, не знам. По това, бе. Знаете ли кой ме научи? Илян да го направя това. По това, бе. Едни кристали от Ада. Дракона се хилва с тях. А ти, дори без да го победиш, можеш. Ти от 6 минути играеш. Нали? Да. То ще показва тук на мобилите. Добре, хора, готови ли сте? Така се слезеш. Сега? Самокосно са видяли. Да, ма. Аз вече... За кой знак долу кочна, вижте къде съм извърчал чак. От друга страна. Тук станала метеорит. Не е станал. Той, как се казва се? Клипъра го е бунал. И е така станал. Нали? Да, бе, клипър, знаеш колко малко гръмва. Сега ще го запаля, виж колко малко ще гръмне един клипър. Колко малко гръмва един клипър. Виж па сега по този схема. Айде запали се. Сега... Това си ти. А къде е тя къщата? Къща бе, защо ми е? Така, знаеш какво ще направя сега? Какво? Мен ме е жал да го направя. Не, няма... Куче? Не, няма да убивам куче, ти базикаш се. Никога куче не се убива. Аз съм убивал тук. И аз едно път ме подгони и го убих. И една котка убих, защото ми ядосваше и ми влиза от къщата и... знам какво. Чакайте. Дано да го имаме вземето и ще се спалнаме при... Ама се дойде до дом. Що? Да си взема телефона. Телефона? Да видиш къщата ми. От Минекрафт. Да. Но защо е Минекрафт, бе, хора? Това е Минекрафт. Защо се казва Минекрафт? Минекрафт. Майнкрафт. По-яко. Къде е кошерът? Не знам. Че го потърся. Не. Аз не мога потърся. Би трябва да тук някъде. А ти как можеш да пишеш? Я покажи. Аз не мога. Откъде не мога да пишеш, бе? Тук в Майнкрафт. Каквото искам. Какво това? Гледай какво това. Поправя! Това къде, знаеш какво прави? Какво? Ендърмена къде се телепортира и аз се телепортирам, фъргам го и се телепортирам. Яко! Това е яко. Да не ходиш. Ама то стакала само 16 и е много малко. Добре, пускам да ръдат. Трябва да сложи един човек. Глава служи! Абе защо глава? Така, се бъде яко. Да. Нали? Глава да сложи, да не е отрезана. Да. Айде, аз стигам до дома. Ела да видиш какво ще направя. Ама айде сама ме чака на площадката. Минекрафтска игра. От това, бе. От кой се научи толкова много неща? Това е асансьор! Нали, бе? Нали това е асансьор? Гигантски асансьор. 8 минути.
place și noi. Aba, cadê chegou a situação? Vezi колко е бърз. Много е бърз това асансьор. И тук мога да правиш някакви неща. Това се прави само е така за баланс. Ето и да може. Як ли е? Я, отиди чак на върха. Он никога ли не свършва? Не. Знаеш колко е много, бе. А, свършва. Чай ще ида на върха да видим колко е такъв. Дълъг. Да. Кой знае колко е това, ще космос чака. Мале! Ние се излеземе, ама аз след Преслав, айде Преси. Але! Преси, айде! Ale! Добре хора, хайде, чао, чао!